Хело, аз съм Жокер и тук с мен е Стинуе. Точно така. Упс. Муха. И днес ще играем Skywars и ще набият на Skywars по-точно. Ще бият Стинуе и мен не. Ще видим. Айде. Никога. Нека ги чупим. Ти направи първото, нали? Влизай. Няма значение, че напуска заедно. Къде си зърната, не мога ги видя. Твърде много народ. Тук съм бе. Вияки зърна имаш. Аз поне имам. Ти какво имаш? Аз поне съм облякан. Чай да ми не разчекнат пак като преди малко. Шляп. О, аз имам някакви пушенки. Кирка. Оха. Кирка каска. Regeneration, Speed 2. Взимай това Diamond Match. Храната, ето ти на теб малко. Стоуна ли ще вземеш? А? Стоуна ли ще вземеш ти? Не, аз имам още един Diamond Match. Добре, имам две... Здрасти, печага. Ако някой иска да умре, ли? О май гад! Ето ги. Моите криви зърна. Но са си мои. Не, не са криви. Сега гледаме да не умираме толкова бързо. Няма да умираме толкова бързо. Няма да летите, господи. Броня. Блокове вода. Оха. Тук има диаманти, ама кирка ни трябва. Аз кирка имам. Взем храна в чест. Така, аз отивам отгоре да гледам някой дали идва. Ти имаш Diamond Match, не? Да. Али как ще аз се изреса? Ти имаш ли меч? Да. И два диаманта имам. Имам три Poison. Искаш ли да стигнем до централния остров? Та зима. Ама няма как да тъплаза. Давай. Бързо. Давай. Скачай. Целът ма. Давай, скачай. Горе съм. Идвай ти. Бързо. Лава. Идва някакъв. Ало! Коло! Не, така бе. Пази ма ти казах. Как да паза, като аз не мога да се опаза? Това не е най-големия фейл. Добре, тая игра не е за нас. Айде да си играем това. Не знам. Хора ще се видим от Smash Heroes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде да ги пръсим. Айде, правим го. Това е хатура, да. Аз съм олигофрен. Много тъпо умрях. Сега ще ги пръсна, обещавам, че се изживя, ще ги пръсна. Аз не знам, удрям тука някой, ама... Кой удрям? Абе, пич, тука има някакъв джедай, бе, майна. Това беше... Палпатин. Оооо, толкова кола му хвърлих. Пак умря. Империал Палпатин ме убих, пусна ми електричество. Бах, ги е. Аз, в принцип, тези герои, американските, не ги знам. Добре, бе, ти какво гледаш, бе, майна? Немско порно. Ще трябва си, бе. Всички знаят. Къв то джадай, бе. Това е тал колал. Ле, майко. Вау. Добре. Ааа, както помрях. Хук смаш. Все още съм жив. Леле, как се чува клавиатурата? Оле, тук е бах. Моето клавиатура, ли? Ага. Оле, тук е. Ооо, на толкова количка му хвърли. Ла, как се убих? Ооо, как се задържах на клава. На. Ооо. Хук. Смърт. Добре, това ми беше макс на умиранията. Айде, братче. Ела ми тука, братче. Нищо сме с най-тъпия герой. Ми, не знам. Не знам как да се избира, разбираш ли.
Това би трябвало да е Аро. Или е Батман. Оли! Шля! Това е Мародър ли как му беше? Аз умирам след малко. Ти си на 2 хилт. Ама не знам колко. Ама 20. И биги бе, и биги бе. Почвай ги, гръб, гръб, гръб. Така. Буди гадно. Чакам да ми се зареди това. Ефекта! Come on, come on! Айде бе! Ти съм 10 кръв. На едно. А, имам още животи. Колко живота имам бе? Май 3. Някъде. Или 2. А, не, това ми е последния живот. Окей. Вземи так, Оли, къде го хвърли. И той се върна. Той има въже и мол се връща. Той иска... What the fuck? Я го току-що. Та кола как се заби точно в тебе. Още няколко секунди. Right click is ready. Окей, хайде бе. Вау. Гледай ми как стинува и ги пръска 4 в 1. Ох. Куча, куча. Е това е куча. А, оу. Ела брат, чуят. По-спокойно, по-спокойно на народа. А нюк смаш кристал от хаспаунт. Каква тая кола тука бе, ела тука бе бре. О май гад, о май гад, нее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 ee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 
загубихме. Човек не може винаги да печели, бе. Не, не, не е достойно. Човек винаги, винаги. Не е достойно да губи. Смисъл. Играем ли още една? Играем още. Ясно, че играем, бе. О, пак пуснахме лето май. Играем още една. Ама то път някакъв друг мап. Ооо! Чакай, понатискам. Ооо, този фейс. Това мап е някакъв много як човек. Ооо, този фейс. Виж, виж си фейс. Get ready, yeah, motherfucker, yeah, motherfucker. Да падна от уралда. Готва си тука, бе, чакай, чакай. По-спокойно, по-спокойно, брато. Що фърлям коли по теб, бе, майна? А, тоя ефект толкова бавно се зарежда. О, мага, котката ми е вио в ръката. Не, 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 не! Умрех. А, бай ти тъпото. Ае, прави ги, прави ги, прави ги, прави ги. Айде, още няколко стотни. Кам, как, как се глична така, бе? Smash already. Cook smash. Ооо, тука ти е ги насрах. Two smashes. Не, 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 я спадна. Пиш ли колко такова имаме? Аз имам още едно, майте, имаш още едно. Та игра никога няма да спечели. Ма е забавна някаква де. Ла, то мога да ни размени местата. Той мога да ни размени местата. Ми мога си разменим местата с него. Упс, за малко да падна от уралда си собствената ми магия. О май гад! О май! Някъв го бутнах от уралда. Ама пичи се върна, добре. Пичи как се върна, май? Ти умря ли? Оле, тук на един му цепих. Убиха ма.
Ти още ли си жив, бе, Майя? Бе, май, това ми е последен живот. Умира след 3, Стига магазете, 2, бе! Стига 1. магазете, бе! О май гад! Добре. О май гад! Пичка им леле на колко са гадни. Букуците долни. На едно хилце. Rest in peace, Steinway. 1954-та. 2015-та. 2016-та. А между другото, весела нова година на всички. И весела Коледа. Весела нова година. Честита нова година, айде. Ти си на 0 хилт и ми изписва, че си жив, вау. Та това ли беше от епизода? Не. Не. И сега пиши ли кой къде на кое място е? Не, не знам. Ще играем. Май изписа, а ние май бяхме на трето, не знам. Е, още една игра, бе, тя е забавна. Ама добре. Трябва да чакай, искам първо да видя как да си изберем герой. Тук има... Ако си пиши, ама трябва тук да имаш... Тук имаме кой... някакви квести, я да ги вземем. От селеници. От къде? От тия вилджерите, деца тук, бялата мантия. Имаме някакви мистери бокс. Аз ще си отворя един мистери бокс. Мистери бокс. Къде ги видя те мистери боксове? О, чакай, има някакви левели, чакай, сега ще видим. А, някакви глупости ми дачи. Добре, сега. Ботмон. О, значи можем да селектваме. Виж, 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 виж. Ти къде си? Кое лоби си? А? Кое лоби си? Чай сега ще кажа. 15-то. Ела с мен. Ела с мен. Е, в 15-то съм. Ела с мен. Идвам с теб. Е, виж, е, тук можем да селектваме с right click. Клик. Ти кой си избра? Ими, виждаш ли тази стрелкичка тук? Аз искам да съм Ботман. Батман. То по-нагоре има някакви други. Локет, локет, локет. Те най-вероятно са за тия по-специалните. Да, да, да. Те трябва да си ги купиш тях. Войт Кровър. Каракот. Оле, то с големия. Къв то става му... Оооо! Влизаме ли? О, аз съм Етова. Кой? Select Hero. С някаква точилка, човек. А, Кейк Монстър. Влизаме, еди. А, къде е 2 в 2? 2 в 2. Е 2 в 2. Че онова беше много голямо. Аз съм Ботман. Пак и точилка. Ела, баба, сега ти покажи. Ела, баба, да ти покажи. Ух, какво ми е лагна така? Ела, баба, да ти покажи. Нима би, Спайдърмен Джо. Батман, Спайдърмен, не, това Спайдърмен, нали? Ела, баба, да ти покажи кой командва парада. What? Мрех. Защо винаги аз умирам, ме, майна? Стой, какво съм ви на парада? Е, сега баба ще ви покажи кой командва парада. Ама ми струва, че не си избрах лос. Герои. Това го правим. Правим го, умира. Тук има един АФК. О, убихме го. Убихме го. Тук има един АФК. Кюни го. Ай, сега баба ти ти. Покажи кой командва. Ето го Батман, бе. Това съм Батман, не май. А, как, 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 как така? Аре, и то умря. Чуваш ли го този звук, бе? Къв? Някой се едно си мрънка под носа. Да, да, да. Това какво трябва да? Ооо, тоя Батман, човек, искам тоя герой, искам го тоя герой. Това е зверско яко. Спайдърмен, бе, не Батман. Спайдърмен, де? Аз колко казвам, Батман? Батман. Ако удрам с... Smash Ready 3. What? What the fuck, той мога да, да се измъква? What, каква е та количка, бе, майн? Това майна Батман количката. Hook, smash. Чакай,
Какво ме стрелва така гадно, ме? Хук. Как, как? Не, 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 не искам така. Фак. Ю, шибан. Хук. Аз умрях. Амен, одори ме, стинчо. Живо и здраво. О, не! Аз съм жив! Аз съм жив! Сам срещу си, срещу един. Срещу двама. Аз тази игра много не я разбирам. Гледаш ли ма как ги пръскам? Не, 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 не. Левел. 2 от 1. Ти жив ли си, бе? А, не, не си жив. Сега кой побеждава? Ами те победих. Една разцепих. Се разплача. Фака на работа! Много фака на работа! Много, много, много. Еми аз викам да кажем едно чао на хората. И се радвахме, че бяхме така заедно с двамата. На неговият канал ще може да го намерите под описанието на клипа. Също в описанието, така, под описанието. Да, в описанието на клипа. Ага. Също така ще можете да лайкнете клип, що ако ви е харесало. И да ми харесате момента в Facebook страница. 2 кафе, 3 към 1. Искам 2 кафе, 3 към 1. И аз искам една баница, един чипсет, ама няма. О, добре хора, аз бях Жокера, тук с мен беше Син Лей. И той беше тук с мен, както и те нищо да го приема. Може отдолу под... Може, ма не може. Под клипа отдолу в описанието мога да намерите моята Facebook страница, мога да намерите канала на Син Лей. Мога да намерите Facebook страница на PureCraft, макар че е затворен там, поствам аз. Поствам всички. PureCraft, макар че е затворен. Както да е? Хубаво, айде. Там се постват някакви работи. Хубаво. Нещо да е. Поне се постат. Айде, чао. Приятна вечер на всички и до скоро.